Много красив финал и много красива и атрактивна композиция от отбора на Китай, на китайска народна музика. Традицията е спазена, да покажат нещо характерно, нещо традиционно. Не е само при ансамбъла, ами това видяхме и в индивидуалните състезателки на Китай. Ланг Зилу и Ланг Ки, и двете изпълняваха лентите си на народни китайски музики и аз бих казала, че много приятно е за гледане едно такова съчетание. Много е красиво и кой друг може да ни покаже един такъв стил по най-добрия начин, ако не те. И наистина този характер и тази идея, за която толкова говорим, тя присъства във всеки един елемент, във всяка една трудност, в свързващите елементи, в начина, по който момичетата изчакват. Вижте тук краката, как я отбелязват характера на музиката.